И така регата Черноморец Бургас 2021 е възможна благодарение и съдействието на община Бургас, пристанище Бургас, Българска федерация по ветроходство, Бургаска фотографска общност, строителна фирма Билдинг, А1 мобилен оператор основни, Браво ООД, Акванова, бензиностанции Дега, Инспетрол, Сладоледи Несли, Фин Дизайн, Кара 1 и така нататък. Един дълъг списък от приятели, за които им благодарим, защото този уникален спорт наистина се нуждае от вашата помощ.